Аре да се огледаме, то не е истина вече. И на закрито минаваме през стените. Играем на борсата по Анцо. Децата ни на по 13 са по-напред от нас. Интернетаджиите са звезди. Казваш да пред всички. Операта я стримваме. Друг път си изключваме телефоните и примерно орем като бабите си. А тази баба играе масив онлайн мултиплеер. Какви граници, какви ограничения? Безкрайни мегабайти, безкрайно ти. Новите планове Total Max само в най-добрата мрежа според 3 сертификата Umlaut.